Здравейте, мили мои Харибота, и добре дошли в едно ново видео, където днес продължаваме нашето оцеляване на ръба в Майнкрафт, където ще отидем в Недъра отново, ще се пуснем там в дълбините, за да открием замък, защото ни трябват разни неща. Там трябват ни блезове най-вече, също ни трябват ендърмени, така че ще търсим от тези хубавите сините горички. И трябва да намерим също и такива магма килове да им пуснат магма крем. Гледай, тук с лутинг 3 направо ще го направим лудница това. Добре, еми, като цяло мисля, че всичко това ми трябва. Трябва ми също и някаква златна броня. Сега имам доста между другото хубави, които са енчантни, даже има някакви неща. Нека погледнем тук тези гащи. О, те другите са чак при спаунера. На моите имам Breaking и Feather Falling. Тук имам буквално същи, обаче по-нисък Feather Falling. Има и Death Strider. Знаете какво ще вземем? Ай ще вземем и те. Ще ги сложим тях. Ще сменим обувките. Значи пак ще има Feather Falling. Ще има даже защита от стрелите. Трябва да се направи брони между другото. Аз нямам никакви левели. Но как да, нека сега да отиваме и да се запътваме към Недъра. Също така на някои от тези стримове трябва да дойдем тук и да направим още нива на този спаунър, да видим колко повече може да се подобри, защото в момента с само едно ниво на спаунъра работи много добре. Така че се надявам, като добавим поне още 2, 3, 4 нива, да стане още по-ефикасен, нали, доста повече левели да им дава. То даже трябва и онзи спаунър да сме открили с зомбитата, където е точно до Недър портала, и него да го направим. Чайте сега в момента, обаче ми трябват и... И тук имам 3 ябълки, нека да се направим още малко да имаме. Имаме всякакви неща, мисля, че сме готови, но най-ми е важно да намерим тези ендърмени, да се взема ендъручички. И да можем да отидем да бием и дракона, защото това трябва да вземем и елитри и всякакви такива неща. Така, ох майко, чай, ох че ма, стресна вече. Тък се подготвях. Да видим къде бяхме, че аз съм забравил. Автест, тук са поудели нещо. Даже не сме точно така гора. Добре, е тая метера, защото... Къде той е гаст? Искам да си запиша координатите, защото... Да не ги загубя по някакъв начин, защото това тук е малко ми трудничко. Нека отидем насам, където миналия път, като бяхме в Недъра бяхме, защото тук ми е най-добре. Не трябва да сутра, не трябва да правя нищо, пък и сега някъде някога ще среща нещо, тъй че живи здрави. Това между другото тук е изключително много Soul Sand. Мисля, че за първи път виждам толкова грамаден байам в Недъра, защото аз много рядко отивам в Недъра. Трябва да съм внимателен, защото... Ех, почти го ударих. Ех, ти пък разбрал, ще се върнеш. Чакай, стой. На къде ще отидеш? Е, да, то 10 000 гаста, човек. Е, го тук един го махнахме, ама тос. Добре. И, иначе, трябва да се занадолу, ще трябва да се строя, да ви се. Е, добре, това ми мекотява доста падането. Тия бутушки. Трябва да се махна от този байон, защото аз го ненавиждам, чето не стига, че има толкова много скелети. И добре, махнахме се от байма, защото... Чакай, успокой се. Айде, я ще стрела. Ела се и ти. Добре, значи... Портала ни е... някъде на и там... Да, или на и там също. Да, е там, където са торчовете. И точно тук има фортрес. Еми, супер, защото не исках да обикарам 10 000 години тук да търся фортрес. Или... Бащан, че скално и на двете ще да се зарадвам. И тук, ах майко, че ме погвате и ви иначе. Добре, чай, защото има и скелети, мале, тук уидъри, мидъри. Ачивмента, дай ми го. Кво беше? А, Terrible Fortress, отврати дали? Фортрес, чай. А мисля, че някой тук ме погна. Не, нали си имам, дай имам се с златни брони, такива неща. Ме добре, здравейте господа, значи тук има мисля, че спонър, да. Добре, не, ах майко, нека почвам вас. Аз имам ли Fire Resistance? Мисля, че да, обаче тези обувки малко лесно ще се щупят. Ох майко, че този замина някъде, добре, трябва да го махна. Само трябва нямам да не оцеля. Прави, ох майко, той има и такъв ли, стига бе. Добре, ай вай ти. Имам лутинка, да оцели нещо там. Добре, даде ми глупости, разбира се. Чай се, лотка. Не стреляй, а така, ядем колко имаме. Имаме 7, че какво? Как имам 7, човек? Какво се случва? Заради лутинга ли са толкова много ми даде? Защото не ми трябва толкова много. Е, трябва ми за коби всъщност, тъй че да. Кой стреля? Ех, не дейте. Ах, малко са такива гадни. Аз не мога да видя, човек, ме май страх да не оцеля някой те. Аре, спамвай пък и ти, човек. Това не е спамвал от 5 години. А, ето ги. А, разбира се, някакъв тък му ще ме оцели.
Да, целият има там. 8, добре, трябва ми още. Ох, майко, той е гаст. Айде, лягай. Как мога да се кача там? Я да имам. Добре, не, от тук имаш, трябва да се направя някакви стубички аз. Защото тя не искам да ме стрелят, господата. Гледай колко са много. Опа, извинявай, мислех, че ще продължи да се качваш нагоре. Разбира се. Омагай, скелет ли моя човек? Не бе, стига бе. Ай, майко, и тук има скелет. Добре, супер, те успявам ги махна. Добре, че имам той лок, човек, иначе нямаш въобще да е лесно. Ай, замени и ти, къде и тос? Ах, как ще ме оцелиш, бе? Гадняр. Чай, някой скелет да не идва. Ех, майко, тези ненавиждам ги просто. Ни в началото още видяхме, че има много скелети, ама те, разбира се, деспалнаха повечето. Аре, поне една глава ми искам ли те да взема. Не, че го направя скоро видъра, ама да си имам. О, я чакай. То се е пуснал гастиер или каквото беше там. Бери, чай сега и тия скелети ги видя. Ела насам. А, така. Не, слез долу, слез долу. А, те не те искам там горе. Ей, няма да ти глава начин, нали? Тоест тука. Моля го, почна и тъй. Яма насам, да. Чето не може да мине. Оп, ей, милички, направо го съжалявам. Ама не. Къде им? Ох, ставаш да пусне глава човек направо. Щеш да е отвратително. И тук има още един спаунър, който е много добре. То ли един даваше две? Да, значи в момента имам 24. И те ще ми трябват и за, нали, кобите. Ох, майко, там има един. Чакай. Ляво, ясно. Ей, много добре. Ай, господин. Тоест май, че и той пусна. Ох, тук има някакъв, тай има някакъв, направо не ги знам. Ето, я да видим. 20, добре, значи лутинга тук ме спасява много, защото значи тя да ги бия 10 години. Я да видим сега тос. И! Оле, маля, оставаше да оцеля, защото отиваш към едно прасе. Добре, това ще го оставя за сега. Ей, това трябва да... Да, това е входа, значи нека това го махнем. И веднага ни посрещат с един чест. Я да видим. О, броня. Добре. И седло, между другото, аз нямам почти никакви... Също нямам седла, де. Айде, лати тук. Ах, майко. Добре, палети ма е. Се тая, човек. Аз имах една колба за Fire Resistance в това. В чест, точно в къщата, като влизаш. Обаче не исках да я взимам. Не знае дали ще ми трябва толкова много. Ями това тук добре. Злато ми, да, връщаме с това за ябълките, между другото. И също, ще така я кон за броня. Охо, я да имам тук какво имаме. Добре, значи трябва да вземи соус. Аз също стоя соус антмол взема, ама не, ще се нафармя там. Добре, нека ги вземем тя, защото това е много добре. Между другото, много интересно, има две фермички една за друга. Това мисля, че никога не съм го виждал по такъв начин точно да е. Обикновено са разпръснати на различни места, но яко. А, здрасти, какво правим? Къде са криш тука? Колко станаха? 25 блейсрута. Перфектно. А тук къде отивам? Да, то обикновено винаги войкаме и такива някакви задъни дет. Нищо. О, има чест. Той има още един чест. О, диаманте, нали бе? Мале. Мазна човек, наистина. Гледай, да, глупости. Някакъв златен меч. Кого го прави този златен меч? Охо, тук има още. Не стреляй. Добре, то стрелна. А, ти не си ли готов, бе? Добре. А, и къде отивам? Да, в башчан. Охо, маля, ей, тея между другото, тея пръскат. Демиджа им е ненормален. Мисля, че независимо с каква броня си. Три удара и си гъга. Така. Ох, майко, че ма стресна, бе, чакай. Значи, така сме на долната. О, то свърши, добре. Значи, има още едно седло. Супер, колко има между другото в момента? Мисля, че да, две седла. То броните са много, ама и седлата ми трябват. О, господин скелет! Това тук е. Опа! Опа, опа. Ей, значи няма глава. И това има още един. Вече аз тук дойдох. Насам не съм идвал между другото и натам надолу. Добре, доста голямо замъче. Бам! Ех, значи ударима. Те сме между... Моля... Аз на малко кръв ли бях? What? Предположих, че първото умиране ще е или от удавяне, или някак си ще се стъкна в някакви блокове и нещо се случи. Но явно не познах. О, между другото, аз съм с Iron Bron и то заради това, то сме спука дупето. Хубавото поне е, че знам къде съм. О, боже мой, какъв е шансът в този епизод. Добре, нека се взема и тея тука.
и да си направя също с някакви такива бързи брони. Не е нужна паника, дами и господа, ще взема тук блокове, ще се взема някаква и тук кирка колко де. Как не е снаша забравя, че съм с айран броня, че те ма там спукаха от бърса, че още ми взема толкова сново. Трябваше да направи не диаманти и не броня, защото аз диамант имам, обаче нямам левели да ги енчантна. Мале, мале, каква грешка на начинаещия или какво трябва да се кажа, брат, да знам, мале, аз направо съм без думи, наистина. Оф, храна не взех. Еми се те, ще ми стигне някак сега, ще гледам да не падам толкова много. Ще гледам да не падам, то вече две бучета ми липсват, ей, това е човек, защото аз спринтвам, няма то някак. Някакви минути ми са, че ме, дето да не се махна тайтамите, ма то добре, че е близо, да не дай го ето, където барикадирах лавата и е там се покатерихме, ето някъде е там напред беше замъка. Така е, случва се, като спра за малко и веднага забравям какво се случва, той сърцата ме ги прави черни, аз не виждам, викам си, охо, то си тук и сега шо, няма повече господин, къде молеца, индей. С тебе трябва да сме добри. Ехе, да, и то, да, има такъв магма кюб, има 10 скелета и тук. Поне Блезове не виждам, което е добре, мак чай да ни казвам голяма дума, че направи сега, тук ще ме напогнат. И тук наляво мисля, че трябва да сме, а че се огледам, да, добре. Да, ето ми ги всичките предмети. О, боже мой, наистина не вярвах, че по такъв начин се случи първата ми смърт. В това. Мале, добре, че не сме на хардкор или някак така, каквото и да е. Чай се. Оф, майко. Паника, направо не знам какво не е. Думи нямам. Те ми това, добре. А, също чакай, трябва ми... А тия бутуши, да. Каквото е поне, че знам как ми беше подредени ми. Трябва всеки път се го прави по един същи начин. Тъй, че няма... А! А, ох, добре, викам си лопатата ми, а няма... Май трябваше да ги използвам тези златни ябълки. Аз за какво ги направих? Чай сега направо да използвам една. Храната къде ми е? Ето ми е храната. Къде ми е това? Колко стои това? Две минути его и две минути ме ще чета. Загубих някакви левели, загубих някакви глупости като цяло. Тъй, че не бъдете като мен, правете си всякакви нали, хубави броени, когато можете, дори без енчант, защото в момента аз съм малко тъй... В момента назад, заради тя глупавите брони, макар че пише Fire Protection и диско, аз нямам Protection само където да ме защитава от атаки, тъй че да, изцяло моя грешка. Ето какво се крие, злато и още една диамантена броня, така че това го забравим директно направо, да, за кого го само видео, даже ще го скрия, аз съм лъжец. Разбира се, базикам се семейта, тая, че тот нормално брат да умреш, голяма работа, какво толкова с... Добре, това звучи много тъмно. Ще трябва да ти на малък тук Killing Spree. Защото искам си отмъстя. А, така. Яйла, чай се. Оп, без да искам тая стрела. Охо, ето тук има един скелет. То ставам долу кого го прави, брат. Той като ниска се качи тук горе, се видим като мъже. Искам да видя между другото колко им би с една атака. Май, няма им позволявам сега. Така, ех, значи. Че пък и той даже съм махна, той да отмам победи. Не мога сега си отмъстя. Ох, май, какво става тук? Що стреляте ли? Оп. Оп, оп. Стреляйте, аре, стреляйте. Ох, то тук има и пигмени и всякакви други глупости. Не благодаря. Добре, айде още на златна ябълка. Просто сега в момента го играя на фул сигурно. 42 Blazerode, аз то са, трябва да го махна и него. Той разбира се, ще спря се вдига точно като бъде и ще пусне Blazerode, разбира се. Тос пък какво прави човек с златни брони? Скелети? Няма. А, десетли. А, то пък даже тук го пуснал Blazerode. Супер. 43 Blazerode. Тес пък какво правят? Маля човек, под обстрел съм тук. Всичките ме гонят само мен специално. Но нека се махаме от тук. Взехме си това. Всъщност искам да взема от ето тук. Какъв е тос, човек? Спрети, бе. 10 такива гастъш са спълнат. Искам и от тея да взема, защото да мога да си направя фермичка за това, какво беше за... Недър... Какво беше? Къде? Недър Уард. Нека се върнем сега, да си оставим тези неща, които сме взели и да отидем на един малък лов за ендърмени, защото ако не ме лъжа памета, би трябвало в тези сините гори тук в Недъра да се спалват повече ендърмени и да мога да ги гледам в очите и да ги викам един по един. Ейш, ела тук са бим и започваме са бим там са млатим. Има много кварци, има всяки други глупости. Има и цял башчан, който както видяхте в момента аз не съм подготвен за него, щом някакъв глупав уидър скелетън ма спукла от бой. За башчана ще го пропустим за сега. Поне знаем къде има и от двете. Значи той и ето тук всъщност има такава горичка, да. Обаче това е точно до лавата. Поне не ми трябваше да си използвам координатите. Я чай тебе там махнем.
Ете, да си отмъстя на Недъра, задето ме уби. То всъщност аз съм си виновен, а се тая. Аз съм българин, трябва да обвиня някой друг, че ми е виновен. Нека дойме и тук сега да видим какво толкова сме взели. Значи една айрон броня за кон, две диамантини, две седла, които се надявах на повече, Netherward да си направим това, Blaze Rodet, които просто перфектно, 4 газ тира, което въобще не е зле, малко въглища, легото беше мое, той е айрон, ай ще го върне, той не ми трябва, тя гащите не ми трябва, кофата си моя, тя обувките са си мои. Да, смисъл това е, не е нищо толкова много, обаче пак е нещо. Все пак Blaze Rodet ще ми трябват за, какво беше това? За колби, да си направя, да си намеря протала. Къде от тя мастера се връщам, между другото? Сега се връщаме, защото ми трябват ендермени. И видяхме, че тук точно до нас има така горичка. Това може да го скоча? Ай, няма го прави. Ай, две умирания за един епизод няма да е добре. Е, това ще го направя. Това значи мога да скоча. Добре, обаче помня, че в... Да, това е същия байм. Ай, тук е, тук има един ендермен. Помня, че в тези гори, преди пишеше там, като ги, нали, вкараха в играта, в тези горички ще има повече ендермени, тъй че ако искате да ги фармите, това ви е място, някакви такива глупости. Тъй че се надявам да е вярно, все още. И так му ще видим какво има тук, я да имам това. Не, това не е башен, това с някакви нормални неща просто. Тук има доста повече ендермени от нормалния свят. Така че нека сега си направя моята глупост, където аз я те се закопавам. И сега това ще го погледна. Ей го идва, айде ела тук, защото нямам хубави брони. Ела тук, ох майко. Ела де. Някъде имаш още един. И то ще скво ще се махне. Да, това е което най-много мраза на тези глупави, тъпи ендермени, че като ги удариш няколко пъти или ако не ги убиеш достатъчно бързо, те са махат. Ей го е, тук има един. Къде си, господине? Айде, ела тук. Къде е той? Арве, ела тук, знам, че му е дойш. Къде си? Добре, тест не знам как ще ги фарма, това е отвратително. Ей, тук има още, гледайте. Со, те са... Майко, че ми скара къла. О, добре, един ако победихме. Къде е този? Ето тук. Къде си? Добре, те са двамата, които агресирах последните 10 минути. Той ли? Все пак не го агресирам и него. Айде, ето тук. Да. Този сме тези 4 Ender Pearl. Стой тук. Ето тук. Аре, човек. А? Чувам го? Добре, този ми даде и той още 3, което е много добре. Така че ми трябва поне 12, за да съм сънително спокоен. Някъде все още има ендермен, който ме ядосва и всеки момент може да дойде. Сол. Не знам кога. Като преди малко тези дванаца появиха, направо ми скараха къла. Добре, че единя беше поне тъй лекечко ударен. Както агресирам, като ти не се криеш някакъв такъв. Ела тук. Оп, ела. Чакай, стой. Винаги са ми били много странни, що се агресират като ги погледна? Чакай, че не съм готов. Не, трябва ми още един удар. Не. Това ли? Не, това не е той. Не. О, добре. Даде ли нещо? Не, той от огъня за мина. Тук има двама ли? Охо, кой ще го правя вас? Ма аз знам кой ще го правя. Я елайте насам. Където са, айди първо единия. Ато това не е той даже. Мисля, че... Или той ли? Не знам. Добре, нека езика ми другия. А, тук. Майдако са бързи. Не, о боже мой, защо бе човек? Кой знае къде са в момента? Те мои са умрели някъде, наистина това е доста голяма възможност, защото аз 4 пъти или 3 пъти там ги удрям. И след това огън не може да ги довършва, де да ги знам. Той има 2 ли бе? Добре, че е там ли ми? Да, там ли ми? Там ми е дупката. Добре, ела тук. Този друга. Ай, майко. Могат ли да дойдат? Чай, какъв е този бе? То стои ли? Ма ти не може да се телепортира до тук. Това е едно тъпо. Е, гледа го, сега съм го агресирал. Оп. Оп. О, не. Къде е той? А!
О, учи. Yes. Колко ми даде? Даде ми две. Еми, добре. Само го видях как пада в лавата. И някакъв сътрива. Оп, нуп, не искам се още. Мале, кое това тук е? Семейство. Оф, разбира се, има гравъл. Еми, нека първо един по един да започнам. Ела тук е. Ох, нещо ме щупи ле. Обувките ле. Аз са нямам злато. Поне имам тези другите. Еми са те. А къде отиваха тези? Ага, его и тук има един. То сега погледнах ли го? Мале, човек, много е опасно, защото тези сега могат да се набутат в това. Оп, ела тук. Мале, ако тя ги... Оп, къде падна ме, човек? Как избирам най-сакатите ендармени? Къде отиде? Къде... А, ето... Той так му идва и меча го маха... А, това е огъня го маха. Ето го, ядвим. Има една такова. Значи трябва с меча да го довърша, иначе ще ми пусне... Нали, една перла най-вероятно. Значи ми трябва някакъв меч, който няма такъв fire aspect, защото... Да мога поне... Трябва да ги фармам. Добре, имам 12 очи, което е минимума, което ми трябва. Е, то сма дъбъл хит, на как са тези глупости? Добре, една ябълка замина специално за тебе. Къде и той? Оп! Не... Даде ли ми? Не, не ми даде около. Да, значи той е fire aspect, но много бърка тук с тия ендармени. Не, пак огъня го довърши. Добре. Не, не ми е дал перва. Човек оставаше му половинка с ръце и огъня го довърши. Как има три ендармена на тая гъба? Оф, тия двамата ги погледнах малко, да, тук ще се гъчкат. Елате, не, елате тук. Его, този пак се замен от огъня. Не, ела, тук даде ли около? Даде, мисля, че три очи. Ууу, защото се спомнаш, най се. Оп, я дадим. О, този сме даде. Е, този сме даде само едно. Его, имаме този точно срещу нас. Айде, опа. Човек, те са набрал неповторими наистина. Сол, те дали наистина падат и се взимат фолл демидж? Е, сигурно де. Защото не може да се направи така ферма. Да, то сме дали още две очи. Добре, мисля, че това са достатъчно. Надявам се някой в момента да не се появи и да си каже, о, искам да си отмъстя за него. Някакъв вето съм го такова от преди 5 години. Трябва да си направим даже някакъв недър хъб, защото по такъв начин да идвам до другата част. Всеки път да си направя някакви глупи стълбички. Няма да ми е, няма да ми е най-приятното нещо. Имаме 19 перли. Даже сега може да се опитам... Да ги направя и да си опитам да намеря даже самия портал къде ще е. То даже вечер е, бре. Доста време съм прекарал в недъра. А, да, наистина. Нека тя ги направим. За сега ще направя само 12, тя тук ще си го стая в мене, защото да си имам дязаните, ако ми потряза нищо. Нека метнем сега една да ви накъде ще напратя. Значи това е на изток. Добре. Еми, това не се щупи, така че това е много хубавечко. Значи имам легло, имам храна, имам всякакви други глупости. То смисъл няма да отидем в момента да го бием дракона, искам просто да видя къде ще. Пък е на всичкото отгоре, аз не съм подготвен, нямам хубава броя, нямам нищо нали, хубаво като цяло. Един уидър склетан ма спука от бой и смятай ако почна сега дракона го бия. Наистина сме отгоре, яден сега. Значи все още не там. Добре, мисля, че... Чуя се в момента яден къде ще пан това. Добре, мога го взема някъде тук. Чуя се дали да взема коня, нали Артем. Или с лодката, защото мисля, че е тук мога да заобиколя. Или там да си пусна лодката. Защото пък с коня в тая гора е много трудно се навигира. За мое съжаление, Артем ще пропусне това пътешествие. Исках това да му е едно от първите големи пътешествия, не, обаче няма как просто. Тук ще го загубя в тая гора. Или той ще загуби мене. И двамата ще се загубим и никой няма да крие никой. Така че аз мисля за неговото здраве. Ако успея да мина цялата гора по... храстите по дърветата, като се движа, ще бъде просто уникално, защото долу не ми се бута там с зомбита, скелети, крипери и всякакви глупости, къде че има. Даже и сега пак трябва метна око, макар че то, аз съм близо до спауна, то буквално спауна е тука, и не мисля, че може да е толкова близо самия това.
самия Stronghold. Нищо, сега пак ще метна око. Нека метнем още едно. Да, все още продължаваме на изток. И това се щупи. Ето заради. Това ми трябваха, нали, там бонус случай. Даже сега ще трябва да вземем дърво. Да се направя. Аз също даже мисля, че имам дърво. Да, си имам дърво. Няма да рушим околната среда. Ще си направя моя лодка. Тук не сме точно на изток, ама май можем да отидем там към океана. Всъщност и тук съм ходил извън кадър, където събирах бяло дърво. Защото исках да видя на къде ходи това място. Значи, да, значи това е то. Аха. И то тук мисля, че... Не, това не е пустиня. Това мисля, че е просто бряг. Дай го вижте, тук има такива дървета. Има и ротан флешове и го пусти, които са мята. Даже и торчове. Тъй, че да, тук съм идвал да събирам, да взема бяло дърво. И ето тук наистина отиваме към океана, където... И сега тук искам застана и да метна още едно очо. Да, наистина продължаваме да там, окей. Okay. Значи може да е някъде тук в океана, може да е открит до някъде. Надявам се, защото това ще бъде много лесно. И там даже виждам, че има кораб. Ма няма ходим при тебе. Охо, водим към това, че има още един такъв Ocean Monument. Добре, ама това е доста далече от мене. Ехе, колко неща забразах тук. За съжаление, никой от тези неща няма да отива в момента да ги погледна. Даже си имаме делфинче, здраве, приятел, как е? Харесвате те да плувкаме заедно. Да, нека не сега. И тук ще метна още на око. О, добре, близо сме. Наистина сме близо, да това. Добре, не се щупи окото. Трябва да го взема. Къде отиде? Е, наистина, къде отиде? А, ето та. Yes, бе. Добре, нека метнем и тук. А, някъде назад ли бе? Я да има и тук, малко се върнах. Не, още напред, чакво. Ех, това пак и то се щупи. Добре, нека не сега. И тук малко напред е. Ето го тук надолу. Охо. Добре, значи някъде и тук трябва да почна да копая. То пак тък му става вечер, нека сега легнем. Даже и тук точно до... О, не, чом отдавник. Не, моля се, не да, ще се оставя левото его и него. Ето тук... Видях, че има някаква пещера. Един култя в нея ще разкри ли нещо? Ще разкри трънки. Аз понявам тая каска с дишането. Я чакай тук, тук. Е, ето, това са само тея. Добре, еми, ще трябва да се копае. Няма какво. Значи някъде тук, мисля, че тук е точно това, че е всъщност. Да, аз тук съм на... Вече отивам на по-низките нива, на минусовите. На минус 40 сме те, че би трябвало скоро го стигаме, надявам се. Освен ако това не е както в един минал свят, където имах такъв бъгнат такъв Stronghold, където ме пращаше буквално в нищото. Да, стигна бедрока. Я да видим. Добре, еми, тук съм буквално на най-ниско случай. Добре, ще изляза отгоре, ще застана пирон, където съм направил тая кула, ще пусна окото и където отиде, точно там ще копая. Я да видим тук. Не, тук не виждам. Толкова имаш някакъв, ще я да забележа, че има нали такива тухли или нещо, ама не. Нека застана пирон, ето тук. И го отива надолу. Да, буквално е точно тук и то това се счупи даже окото. За да не си губя времето, ще отида в другия ми свят, който е за снимки и ще дойда на тази локация и ще погледам дали наистина отдолу има башен пък е Stronghold. Ето ми е в същия сид, на същото място, в момента буквално ме генерира тя чанка, защото тук не съм идвал на този втория свят. Добре, в момента търся къде е това водно, а ето го водното. Така, нека в момента да отидем на Creative. Това съм на български в момента. Сложим едно око. Значи го отново идва някъде тук. Я ползваме отново. Отново идва насам. И тук в момента отива надолу. Добре, нека отидем на Spectator. И да видим... О, добре. Наистина има. Ето ни в нашия свят, където в момента... Някак се трябва да го открия. Со някъде знам, че ето тук... Къде точно? Не знам. Ето тук ще пробвам да го купая. И с първи са елот. О!
О, боже мой, наистина го намерихме. Добре. Чакай сега. Дори не знам къде съм. Всъщност, оф, това исках да го оставя. За кого го запълих? Ай, Armor Trim. Някакво око. Добре. А, значи по такъв начин... А, я ги виж, много интересно. И тук някакви пълни глупости. Добре, те се трябва да ги махна. Те не знам, що много хора като идват ги оставят. Аз лично тя ги ненавиждам. Те, че директно ги премахвам. Добре, я ден колко очи... И точно заради това, дами и господа, винаги трябва да, има, да сте подготвени. Добре, трябват ми още три, мисля, че... Какъв е шансът, човек, да няма нито едно око? Добре, направихме го. Няма да влизам в момента. В някои от следващите епизоди ще дойдем, ще бием дракона, трябва да си енчант на броня, трябва да си всякакви неща такива да си направя да си имам. И ще го победим и затова ще отидем, разбира се, да търсим, не този крипър, да търсим елитра. Нека сега да се продължим нашата обиколка, като открихме самия портал толкова бързо. Не очаквах, смисъл мислях, че ще ми отнеме някакво време. Какво има този? А, добре, просто е с такива, с неговите дрехи. Мислех, че си има... Такова, мислех, че си има някакви диамантени брони. О, диамантчета. Няма да откажа. Добре, аз в момента имам майче 3. Това ще ми даде още 10. Много хубавечко. А, някакво зомби от някъде дойде. Мене, здрасти. Чао. Той директно се метна. За съжаление обаче трябваше да погледна нали, в другия свят на спектатор, къде се намира самия, дали въобще има самия стронко, което в момента съжалявам, знам, че ще има много недоволни хора, обаче не исках да купая като някакъв полудял и да си кажа, омага тук ли, не е ли тук, омага играта ми лъжи. Така че беше по-добре просто да погледна и някъде трябва да има библиотека. А, добре, еми това ми подсказва, че тук е библиотека, да, тук е библиотеката, супер. Значи сега трябва да имам, защото може да има някакво мопче тук. И някъде трябва да има чест. Аз съм бил точно до самата библиотека. Защото ето това е тук главната стая. А, ето го. Пак такова, добре. Efficiency, това е много хубаво. Ще взема и тези. Добре, как се качваше на другия етаж? А, ето е стълбата. Нещо има ли тук горе? Някаква пещерчка. Трябва да има и чест. А, ето го честно, за малко да го пропусна. О, добре, отново има такова. Quick Charge, Knockback, Piercing, Cryptide. Добре, тя тук не са толкова интересни. Knockback от някъде става. Но поне имаме много книжки, които му я вземем, което ще ми улести много работата, но в момента няма го правя това. Много е странна генерацията на тези неща. Направо всеки път се изумявам, като се срещна с това, като почна да търся дракона. Добре, значи дракона е тук нагоре. А самата библиотека е ето тук. И тук отново при някакви затвори отиваме. Още надолу отиваме. Добре, какво е това? Чек в момента. А, ето тук има друг чест. Ябълка. Обикновено в тея може да има такива ендър перли или такива вече готови очи, които да сложиш. Мисля, че... Ама шансът е доста нисък явно, защото... Мисля, че никога не съм виждал. А, че е тук нагоре, ма че какво? А, да, е готово. То буквално никъде не води. А ето крипър. О, какво става тук е? Няколко крипъра. Има три крипъра. Какво прави този човек? Защо три крипъра? Какво е толкова с интересното? О, това е нова библиотека. Да, ви трябва да е нова библиотека, нали? Сега ще я видим, само че я да видя тук долу. Какво има? Разбира се, нищо. Буквално отиваш на нищото. Да, тук не съм идвал. А ето го често. Значи това винаги може да го има. Това какво е? Я да видим. Look of the sea. Добре, хубаво е. Unbreaking. Добре, това е хубаво. Това ще я взема. Blast Protection. Това също е хубаво. Имаме и карта, имаме хартия. Добре, значи имаме още една такова библиотека. Малко трудно. Не знам как се стига точно до нея. Даже не знам в момента как се върна, където беше портала. Мисля, че ще е най-добре буквално да почна да копая нагоре. Добре, почнах да копая от библиотеката, да си направя пътечка към, нали, да стигна по-лесно без да... Добре, накратко открих и доставя намина, че не знам какво трябва да кажа човек просто. явно и това ще трябва в някой епизод да го разгледаме. И ето, че стигнахме.
О, най-накрая до повърхността. Сядаме обаче къде е моята платформа. Не чак толкова зле, между другото. Дай го там това корабче, което искам да го погледна, ако в него обаче не ми се занимава в момента толкова много. Нека се махаме от тук, направихме си нещата. Даже в момента мисля, че мога директно с лодката, малко тя да имам пресни завои, да се приберем в базата, тъй че има до някакъв пряк достъп с океана. Добре, че не взех Артем, защото с него нямаше как да стигнем до тук. Успяхме се приберем. Тая лодка, между другото, ще я оставя такова отвън, защото ако се реша в някой от следващите епизоди да отидем към това да бием дракона, ще ми трябва тя най-вероятно. Я да видим сега какво сме взели. Значи, взехме тая книжка, тия темплиетове, които те са цели 5 човек, 13 диаманта, други книжки, нали, гъмпаудър, тук някакви прости, тая майче и нея също успяхме да я взем от това. Ами, това е, ние накратко отивахме просто да го открием, ай го фермата долу се активира, но това са нещата, които успяхме да взем в този епизод, тъй че доста прогресирахме, ще можем в някои следващи епизоди най-накрая да отидем да бием дракона и даже сега в края ще си направя брони, които все още няма да ги слагам, но ще трябва да ги енчантна, клонността, обувки. Така, значи за един сет са 26 диаманта. Добре, мисля, че всеки път го смятам, но не винаги, нали, не го запомням де. Значи ето ги тези тук. Тя трябва да си ги енчантна. Най-вероятно в следващия епизод ще ги, нали, ще им сложим някакви енчанти, ще си взема левели и всякакви други глупости, за да може скоро да отидем да бием дракона. Но мисля, че това ще е от този епизод, хора, така че да, успяхме да направим някакви неща, да прогресираме, тъй че в следващия епизод ще си продължим с нашето строителство и всякакви други неща, които имаме да правим, защото искам преместя овцете, кравите, много неща, нали, прасета, кокошки. Имам идеи какво направим, даже и за коне искам да направим, обаче това ще как ще направя, защото трябва да го изкопая първо, което ще отнеме много време. И с това вече да го украсим, то това ще е най-лесното. Не очаквам в този епизод да е нашата първа смърт в това оцеляване, но ей го очаква и не очаквам, както викат. Но да, хора, благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало видеото, искате още подобни видеа, ударете бутона за харесване, абонирайте Haribo. В GPLBG може да сподете кода Haribo за още 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, дори на вече намалени продукти, така че всякакви линкове долу в описанието в коментарите. А сега идва време за златните Haribo-та. Членовете на този профил, които ще бъдат списани, мисля, че тук до мен, между другото, доста време не съм снимал тук, така че мога да греша тук, май тук трябва, защото гледам, да, мисля, че тук трябва да са членовете. Поръчвам всеки, който е член, който подкрепя Пофес, гледа още повече видеа. Еми, това е, значи, ако не сте гледали миналото видео, между другото, в което правя някакъв апдейт на главните поредици, които ще продължавам, ще ли завръщам или някакви такива неща, може да го гледате, значи това покрива само главните поредици, с това, за съжаление, забравя да го кажа в видеото. Разбира се, че има други малки поредици или такива, които със сигурност ще продължа, но това ми бяха мислите в момента и просто реших да ги споделя. Точно така, върти се, радвай се. О, тия пчелички, на тях трябва да направя някакво местенце с тривички цветчета и да е цяло хубаво. Добре, хора, благодаря, че гледахте, до следващото видео и довиждане.